1900 са регистрираните безработни в община Кърджали. Към момента свободните позиции в бюрото по труда са предимно в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. Все повече става недостиг на младите хора, които да искат да работят на територията на нашата страна, на територията на нашия град, да, защото всички, които искат да продължат образованието си, напускат нашия град и фактически младежката заетост в града е голям проблем. Алтернатива за младежите е програмата Младежка заетост плюс. Там условията малко се промениха, за да могат да участват повече работатели, повече безработни са младежи до 29 години. Имаше една особеност за първа работа на младежите, които биха искали да се включат в тази програма. Това отпада. Актуална е и програмата Започвам работа, която осигурява трудова заетост в рамките от 6 до 24 месеца. Като се набляга преди всичко на лица от етнически малцинства, хора с основно и по-ниско образование, майки с деца до 4 години, лица пред пенсионна възраст. Интерес към програмите, свободните позиции и курсове бе проявен днес по време на информационната кампания на открито. Търсите си определена работа? Да, като социален работник и просто исках да видя дали има свободни места. Няма свободни позиции към този момент, поне това, което аз търся. Нивото на безработица за миналия месец в област Кърджали е близо 10% при 5% за страната.